Противно на всякаква логика, един невероятен субект, за няколко месеца беше произведен от медиите в нов политически титан. В политиката обаче логика няма, има интереси. И понеже телевизиите са новото оръжие на олигархията, симпатягата, бизнесмен, следовател, медиен магнат, стана новата звезда на парламента. На всяка политическа манджа той е мерудията, пише закони, дава мнения, съвети за НАТО, Европейския съюз. Всеки ден той е даван по телевизиите няколко пъти. Целта е публиката да свикне с него, да го приеме за важен фактор, без който България не може. Истината е, че той е отговорен за много финансови далавери, включително и източването и фалита на бившата банка КТБ. Вероятно е и в американския списък Магнитски. Това е причината, кукловодите на този симпатяга да го вкарат в телевизиите и да го превърнат в медийна и политическа звезда. Нищо чудно този симпатяга да бъде издигнат за лидер на партията ДПС. И даже да бъде предложен за министър-председател, или заместник министър-председател. Формалните борци срещу политическата корупция, ПП и ДБ, де-факто са пуснали политическа пералня за старите играчи. Сигурно това е била тяхната задача от самото начало. Телевизионните модератори пускат групата на Петков и Василев в голямата политика, но те изпират и спасяват от съд на цапаните муцуни. Вероятно всичко това е съгласувано с посолството. На Украйна й трябват снаряди, Европа не може бързо да ги произведе, а в България има нелошо производство. Затова борбата с корупцията спира, пералнята се пуска. Българските граждани могат да почакат, войната е по-важна. Политическата кариера на симпатягата е шамар за българската интелигенция. Но тя е дресирана вече, може да приеме всичко. Или пък може би не? Подкрепете усилията на Българска гражданска телевизия и Федерация Недоволна България.